Ние сме от Бокуците. Давай, чакай, давай. Ние сме от Бокуците на ефира. Сега ще разпитаме няколко човека, т.е. трима, които ще ни кажат дали госпожите са добри. Госпожата по математика как е? Не! Какви оценки получавате? Давайте, виждайте. Юрка! Ще попитаме друг човек. Здравейте, господине. Ще ви попитаме какви оценки получавате в училище при госпожа по математика. Аз не знах, че имаме госпожа по математика. Добра ли е по принцип? Тя беше с едната добра. Сега ще попитаме друг човек, който е чистокръвен циганин. Давайте. Господин циганин, имате ли госпожа? Какво? По математика. Ама как вие ходите на цигански училища или не? Не ходя. Еми то се... Учите ли фурски? Не. Пурски? Не. Учите ли? Не. Искате ли да кажете някой? Здрасти, мама! Добре, връщаме се, Ирка. Ей, млад мерингей! Ти с телевизора ще ме заплашваш. Господине, ние сме от господар... Млад мерингей! Защо бягаме? Защо? Млад мерингей! Елате, господине! Не бях, тук не бях. Телевизора! Я да махня да го тази хора! Спи камерата! Оправихме видеото! Не микрофона, вас! Бягай от този мерингей! Имам нов. Али, сприете! Циганина, как е госпожата по незнайенската? Зле. Знам, че циганина... Вие гъпит ли сте? Не. Знаете ли какво ви попитах? Да. Сега нашия оператор също ще поговори малко. И прибавите камерата до моето. Сега ще вземем втория микрофон от буса и ще попитаме още един човек, който е в затвора и как там... Добре. Здравейте, господина, как е в затвора? Хубаво е. Дори ли са полицаите към вас? Не. Получавате ли си храната? Виждам, че ядете сладолет. Получавате ли си храната? Кога? В момента ядете и държите една девин бутилка. Ето този микрофон тук. Това ме яденето за месец. Защо ни мразите? Я ни мразя, Защо? Защо бягате от нас винаги? Защото ти си мерингей. Искате ли да ви замерваме с телевизор? Искаш му шука. Много далече, господине, ще изчупим ръката! Здравейте, господине, как сте? Супер! Искате ли да набете някаква жена? Искате ли деца? Да. Сега ще го наба. Айде да спитам. Това беше от нас Бокуците на ефир. Да спирам ли? Какво не разбрах? Да спирам ли камера?